идеален наш клиент. Имате 4 автомобила Сузуки и един мотоциклет. Защо? Семейство. Добре. Fair enough. Защо решихте отново Сузуки? Защо решихте този път електрически? Читателно съм на икономичното придвижване. В случая даже не екологично се отличава. И 4x4, защото периодично се налага да минавам през планина, сняг понякога и на кал. Рядко. Вярвам, че и до сегашните ви Сузуките не са ви изневерявали в такива терени. Затова случайно се оказах най-бързия българин, който съм. Защото аз като реша нещо, действам бързо, да.